И здравейте, хора! Аз съм Слян 600 и този клип го правя, за да ви благодаря много за всичко, което сте направили за мене, най-вече за тези 100 абоната и тези 4871 показвания. Това е много добро минус за мене. Много ви благодаря. Само да ви кажа, че това всичко нещо се го правя за забавление. И така. Много ви благодаря, пак ви казвам. Това тези 100 абоната ги чаках от много време. Но винаги това може да се случи и ето, случи се. Пак ви казвам, много ви благодаря за всичко. Направо няма какво да кажа, хора. Толкова се вълнувам, че нямам друго. Аз бях Слян 600 и чао.